Здравейте! Добре дошли отново в моя канал My Nail Journey. Аз съм Даяна и днес ще си отговорим за една тема, която мен лично в началото ми изяждаше нервичките, а именно правилната апликация на гел лак. Подбрала съм няколко трика, няколко съвета за вас, начинаещите маникюристки, които мисля, че ще са ви полезни, особено ако сте в началото на своята кариера и тепърва зареждате лакове. Нека да започваме. Една много важна стъпка при направата на гел лак е избора на точния гел лак, на правилния гел лак. Много хора си мислят, че когато е много гъст, той е пигментиран, супер, купуваме гъст лак, обаче ни се получават едни линии, неравномерно се нанася, имаме допълнително дебелина, което не ни харесва. Другия вариант, да имаме по-течен лак, супер, няма проблем, няма да имаме излишна дебелина, обаче в по-голямата част от случаите течният лак е непигментиран и за да постигнем някаква плътност, ние нанасяме повече слоеве. Когато нанасяме повече слоеве, пак си докараме тази излишна дебелина на ногтя и най-често тя се получава във върха на ногтя. Избягвайте в началото да взимате от тези промоции. Купувате 10 лака, получавате 15 подарък, особено ако не сте работили с тези лакове, не знаете дали ще ви харесат. В началото правя грешката да не изцеждам четката. Това е, може би, основната причина да ви се разлива лака в кутико, в кожичките настрани, да ви се стича. Взимате прекалено много материал и не изцеждате четката. Четката задължително трябва да се изцежда. Така по този начин работата ни е по-прецизна. Може да достигнем до по-трудно достъпни места и по този начин даже може и да ни се наложи да ползваме тънка четка, за да лакираме прецизно в зона кутикул. Тук е важна позицията на четката при нанасяне на гел лака. Правилният наклон на четката тя трябва да е почти легнала на ногтя. Ако изцедим правилно четката, в края, във върха на четката ни остава количество гел лак. Точно с това количество гел лак ние трябва да работим. Ние го поставяме с наклон на четката. Така предотвратяваме тези гадни линии, които се получават при неправилна позиция на четката. Когато четката е наклонена, работната площ е по-голяма. Ако ви имате някакви трикове, които използвате при нанасяне на гел лак, може да ги споделите долу в коментарите. И надявам се това видео да ви е било полезно. Ако е така, оставете един лайк. Ако искате още такова съдържание, абонирайте се за канала ми. И се надявам да съм била полезна точно на тези, които тепърва започват тяхното Nail Journey. Довиждане и до скоро!